Тай Гран Прие е най-бързо развиващата се бойна промоция в света, организирана в шоута в Англия, Франция, Швейцария, Ирландия и Гърция. В Багдад, Ирак са организирали шоута пред 30 000 публика. Дами и господа, тази вечер ще вземат участие 90% от елита народния кикбокс и муай тай, както и състезатели от Англия, Франция, Гърция и Кипър. Днес ще видите 8 срещи, формат К1 и муай тай. Първата среща за тази вечер е манш-реванш в категория до 60 кг, 3 рунда по 3 минути, стил К1. Жени! Ето че вече водещият на галата обяви първият двубой. Излиза първо българската представителка, шуменска крепост, Полина Галинова. Тя е двукратна световна шампионка за кадети в стил К1. Доста рутиниран състезател. За нея след нея върви нейния баща Галин Галинов, треньор на спортен клуб Шуменска крепост. Виждаме и след тях световния европейски шампион по муай тай Християн Тотев. Че влезе в ринга Полина Галинова. И в следа Кристина Посвишилова. И кипърската състезателка Кристина Посвишилова. Кристина. Тя ще излезе в синия тъгъл на ринга. Червеният ъгъл от Шумен е една от най-добрите български състезателки. И отново официално представяне за двете състезателки. Полина Галинова. Да се чувстваме горди. Полина Галинова! Срещу нея в синият ъгъл, в момента Руско Турманов, еферът на ринга проверява екипировката на състезателката от Кипър Кристина Посвишилова. Еферът приближи двете състезателки в центъра на ринга. За последен път им припомня правилата, от което може да започне двубоя, видят своите егли. И начало на първи рунд. Прав дясно малаше за Кристина в самото начало. Седи твърдо Полина, върна една добра комбинация от ръце, сега и видяхме ляво Майгери, върна и дясно маваш Кристина, а и ляво Майгери. Пълна комбинация от ръце, след това завърши с коляно Полина. Гери за шуменската състезателка. Добра комбина
комбинация от ляло круше, десен аперкът и още едно ляло круше за Полинал. Ясно, Май Гери сега успява пласира Кръстина. Се втурна напред Полина да връща чистите попадения. Ред направи лека забележка със създателките. Бот беше подновен. Тежък десен апъркът за Полина, след това пласира и ляво коляно в клинча. Десен за Кръстина. О, каква комбинация, само с тежко ляво круше завърши своята боксова комбинация Полина Галинова. Това видяхме и спининг бекфист на Кръстина. Добре сме нивата, младата ни състезателка. Тежки удари с ръце има Полина. Дистанция в този момент е двете. Я в десен перкът ляло круше за Полина. Тръгна да и връща Кръстина по Спесилова. Сняло кик пропусна, успя да изтегли поле. Десет секунди до края на първи рунд. Да посира чисто попадение Кръстина Поспесилова. Сега тръгва напред. Прав контра от страна на Полина Галинова. Край на първи рунд. Да се поздравяват и влизат по облите си. Започнаха състезателките и от червените и от синята гъл. Казват добра игра до момента. Аз може би съм леко пристрастен, но бих дал този рунд за нашата състезателка. Беше по-агресивна. Успя да пласира повечето чисти попадения. А и също така беше по-разнообразна. Ето че първата почивка приключи. Треньорите и секундантите излизат от ринга. Фред Руско Турманов иска да подслушат състезателката от синята гол. Начало на втори рунд. Комбинация сега на състезателката от Кипър. Не успя да пласира чисто попадение. Поли върна една тежка комбинация. Завърта гарда Кръстина. Трима се върти за спининг бекфист. Поли, но се отказа. След това Кръстина успя да пласира същото попадение. Перкът сега на Полина. Ремокира локи, което е българската състезателка. Забележка от главният рефер на ринга за Кръстина Поспесилова.
направо да задържа и да дърпа в клинч. Добра комбинация сега, тежък десен прав за Поли. Да видим как ще развие тази позиция. Реферът отново се намеси и прави втора забележка на Кристина Поспесилова. За същото нещо като преди малко, дърпане в клинч. Отново една добра боксова комбинация на Поли. Много добра комбинация с ръце, накрая завърши с коляно. Така да посери чисто това коляно. Десен лоу-кик за Кристина, веднага беше контрирана с 4 ръце от Поли. Успя да стегли лоу-кика шуменската състезателка. Завъртя гарда Полина Галинова. Да пропусна лялото, има ваше. Тежки размени двете. Видяхме, че има попадения и за двете страни. Много добра комбинация с десен апъркът и ляво круше за Поли. Десет секунди до края на втори рунд. Майгер за Кристина и край на този рунд. Край на този рунд. Сега ще видим най-добрите моменти от него. Видяхме, че има доста такива. Тази почивка изтече. Треньорите излизат от ринга. Време е да наблюдаваме трети последен рунд. Много добра комбинация в самото начало на третия рунд за Поли. Страхотна комбинативност показва младата състезателка. Виждате, че дигна резкостта и силата още в началото на третия рунд. Значи знае, че няма за къде да пази сили. Тежък десен лоу-кик сега за Кристина Поспесилова. Поли веднага и върна подобаваща контра. Хотни боксови комбинации показва шуменската състезателка. Напред Кристина Поспесилова. Добре засечи сега Поли с десен прав и ляв апъркът. О, какво ляло Майгери, точно в лицето на кипърската състезателка. Дясното Майгери на Кристина пропусна. Ляло круше, дясно круше. Няколко апъркъта и още едно круше за Поли.
минута и половина до края. Тя да блокира тук лоукика на Кристина. Потества Майгери. Поли тръгва напред. Пускаха за двете в клинч. Право за Поли. Много една добра заучена комбинация. Виждате как постоянно смея невата. Тези тежки апъркати и крошета. И накрая успява да завърши с коляно или лоукик. Успява да пусира чисто удари Кристина. Но това не спря Поли. Пясно Магер за Кристина и веднага беше контрирана. Отново с тези апъркати и крошета на Полина Галинова. Тежко ляло Маваши пропусна обаче. Ляв прав, десен апъркат, ляло крошет, дясно коляно за Поли. Последни 10 секунди на този рунд и на двубоя. Ляло круше, десен апъркът, ляв апъркът, двете се сблъскаха в клинч, посираха по едно коляно. Ето го гонга за края на двубоя, двете се прибират своите ъгли. Полина Галинова е доволна, поздравявате от нейния тъгъл. Един най-добрите моменти от третия рунд. Страхотно представяне за нашата състезателка. Мисля, че направи достатъчно, за да вземе победата в този двубой. Доста сила вложи в тези апъркати и крошета. Точно решение с състезателката от червената гол Полина Галинова. Напълно заслужено. Шуменската състезателка взема победата. Страхотно представяне за нея. Може да видите обстановката в самата зала. Оброени места останаха свободни. Залата е препълнена. Двете състезателки си правят снимки за спомен. И в този матч реванш Полина Галинова отново взема победата.